Здравейте, приятели! Аз съм LinkGamesBG и тук съм с ново видео. Вау, видео толкова много време. Да, знам, съжалявам, че не съм качвал време толкова. Да, не съм качвал видео от много време. Всичко просто се обърна с надолу на краката. Както ви казвах преди няколко време в главния ви канал как ще има видео и изведнъж сега сме тука без канал. Тъпа работа, ма какво да се прави. Иначе искам да благодаря за всички хайпти, получавам от вас. И да, нека сега минаваме към видеото, което е за моя история. Не знам, но тия истории много ми харесаха и просто реших да почна да правя истории. Идеята я вземам от Лаганов, на историите са точно мои. Един път ще има интересен, един път няма да има. Също няма да са чак толкова интересни, защото, например, си кажем често, кой ще ви кажа на някаква там гръмнахме Димка или не точно като Лаганов. Но и да. Така, нека минаваме към историята, която е, че един мой приятел в училище просто поводя. Kada ви го обясня, той просто поводя. Няма му казвам името, защото ако намери видеото и не знам дали ще бъде доволен. Няма му казвам името, просто не знам, просто от уважение към него няма да му кажа името, пък и той мисля, че не знае за канала, но ако гледаш това видео, искам да ти кажа бро. Добре, базикам съм, но нека сега преминаваме към историята. Историята е в училище преди няколко седмици. Как просто се седим, първия час чил, втория час чил, третия час чил, четвъртия час чил и накрая петия час, петия час се случва нещо, което е доста интересно. Петия час просто много госпожата се караше и, как да ви го кажа, много госпожата се караше на много от децата, които не слушаха и не щяха да я слушат и, нали, да. Много не щяха да я слушат и просто... как да ви го кажа, сега тук не съм снимал от много време видео и не знам как да го обясня хората. Просто ви обясня, че беше пълно мазал. Искам да кажа под пълно мазал, че буквално толкова беше зле, че мисля, че това не е един от най-лоши часове някога. В смисъл, през 2 минути, часа не е 40 минути, през 2 минути, даже през една госпожата се кара на някой, буквално направи нов рекорд, 4 човека излезаха от стаята. Аз не бях излезал, аз просто се чувах и чаках часовете да свършат, защото вече исках вкъщи. Защото в смисъл вече не е толкова интересно. В училище няма какво да се прави. Пък и тази година имам матурки. Да, малко се отклонихме, но да. Така госпожата се кара на всичките през 2 минути и какво се случва? Този мой приятел, който се скара с госпожата, просто имаше едно момиче до него, което няма да й казвам името. Тя просто, мисля, че е тя, съжалявам, ако гледаш това видео и си мисля, че си ти, съжалявам. Но така всички ти казаха и аз така мисля, че видях. Тя му взе тетрадката и госпожата тъмън се гледаше към където. Взе тетрадката и падна по чиновете там. И смисъл, госпожата само се обърна и го погледна и той я гледа. Госпожата буквално спринтира към него. Чак, че спринтира, но да. Тръгна към него и наистина, да се кажа честно, за малко ми изкара сърцето, защото представете си просто учителя ви изведнъж да се изерви да го видите бяга
И всичко изведнъж мълчи и само гледа госпожата и госпожата отива до него и почва му търпа ушите и то се изнерви и само първоначално ние почваме да се смеем. И изведнъж той, а, както вика, не госпожа Ау, а, и изведнъж човека стана и госпожата щипайки го, той стана, вдигна чета и го фърли на земята и се обърна към нея и почна да й вика. И аз имах чувството, че ще го удари, но не я удари, но много ми стана някакво, изведнъж почвам и си държа смеха, защото ме е страх буквално. Представете си, видите някой да я се ядоса на улицата и просто да се изнерви толкова много, че ви направо ви става смешно и ви просто се разсмеете и той ви щупне мутрата. Нали? И аз опитвам да се държа смеха, защото ако се разсмея, мога да излезна и аз. Защото да. И буквално, а, докато ви казвам това, всичкото е хваната на камера. Случайно. Буквално всичко е хванато на камера. Не от камерите в Даскал. Един приятел, просто друг, няма да му казвам името и няма да казвам дали е момче или момче. Да, той снимаше или... Добре. Той снимаше отзад. В смисъл, той е на задните чинове и той буквално снима видеото. Е така. И изведнъж го хваща това. Това беше мастерпис направо. Видеото не знам дали го имам, но мога да го взема, но няма да го покажа тук заради уважение. Пък и качеството, разбира се, е много лошо, така че и без това пак няма да го покажа. И да. И след това той като бутна, че той погледа към госпожата и почна да му крещи и направо си казвам, че и направо ми стана страшно и си викам, че госпожата и той нещо ще стане, но буквално не стана нищо и госпожата си намали тона. Не знам какво стана, но госпожата си намали тона и говореше по-тихо. И в това време той буквално, госпожата му каза някакво много тихо и Владо излезе от стая. Излез от стаята. И буквално пича излезе от стаята, докато се риташе чантата. Това не можа да се държи, почнах с мен, но госпожата не ми обърна внимание и я изкарах и станах лъки. Той излезе из стаята, правиш всякакви глупости там, госпожата му каза, че няма да му пише отсъствие, но ако се тръгне от вратата, ако се отдалечи повече от тази врата, той ще има отсъствие, например, ако се отиде до туалетна доли. Туалетната е буквално до вратата. И аз направо не знам как издържах, но ми беше много смешно, но пак издържах где. Но да, това е първата ми история за сега. Скоро ще има и още. Ако ви е харесало, може да пишете долу в коментар. Сам да кажа, че историите не мога да ви казвам по-интересни, но ще ви казвам каквото помня и каквото се сетя някаква история. Защото може да се интереси, всяка му остава по-интересна и по-интересна и по-интересна. И да, благодаря, че гледахте този клип. Аз бях Ник GamesBG. Скоро може би ще се видим отново. Дано. И да, бай-бай.